Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията Народа. Аз съм Александър Владимиров и вие отново гледате, имате думата. Днес съм поканил за мой гост Боян Стефанов, на който казвам добре дошъл, председател на Младежкия консервативен клуб. Здравейте на вас и на вашите зрители. Радвам се да те видя в нашото студио. Темата, която сме избрали днес да говорим с моя гост, уважаеми зрители, е за това какво представлява либерална Европа, какво да очакваме от нашето консервативно правителство и как тези две неща помежду си дали си партнират, дали си противопоставят. Надявам се от нашия разговор да стане ясно. Господин Стефанов, като си говорим за либерална Европа, да преди колко два дни във Франция, новият президент Макрон встъпи в длъжност. Какъв човек е Макрон? На къде ще поведе Франция в неговия мандат? По френските стандарти е заявен либерал. Нарича се центрист. От много години, от десетилетия, либералите във Франция се наричат центристи. Нали, тук нашите либерали много се зарадваха, че това е човека, който във Франция ще покаже, че и там има доктрината няма ляво, няма дясно. Да. Ето, това се е случило, защото либералното всъщност е автентичното ляво, някогашната левица. Обаче, тъй като се появила една още по-лява левица, и е избутала старата левица уж в центъра. Та да, няма ляво, няма дясно, но всъщност и в самия център, и от центъра в ляво не виждам нас, консервативно настроените хора, какво може да ни радва в този спектър. И вторият на мисли, като спечели Макрон, и всички изведнъж се зарадваха, че видиш ли разума победил и по-малкото зло, в крайна сметка са избрали него, защото Люпен била много голямо зло. Значи, разликата между Франция и тук е, че така нареченият десен кандидат на втория тур, Марин Люпен, е някакъв откровен антиевропеист. Разликата с българското дясно и десницата, която в момента управлява, е, че тя не е такава. Така че всъщност нали, българските леви и либерали се радват на Макрон, но единственото общо, което е между президента, който сега спечели евентуалното бъдещо правителство на Франция и българското правителство, е проевропеизма. Борбата за силна и обединена Европа. Не мисля, че има други прилики. В интерес на истината, Макрон явно заяви, че той е окей с така наречената Европа на две скорости. Тя може би е нещо естествено. В крайна сметка, онзи клуб на страни с по-висок стандарт, западноевропейски, старата Европа, да, тя си е вътрешно интегрирана по някакъв естествен път, по естествено стечение. Десетилетия наред тя си е търгувала свободно, водила си обмена, докато ние сме били плътно зад желязната завеса. Така че от тяхна гледна точка Европа на две скорости е разбираема и нормална. Въпросът е, че това противоречи на нашите интереси. Европа на две скорости не е окей за България. България не трябва да бъде периферия, не трябва да бъде разкъсвана между сфери на влияние на различни външни фактори. Така че ние трябва да следваме нашия интерес. Добре, обаче, като си говорим за това как либерала Макрон е спечелил, миналата седмица господин Харизанов, който гостуваше в нашето предаване, каза как либерал, като той си е чист социалист. И той беше министър на икономиката в ляво правителство. Но в крайна сметка, усещайки тоталната липса на подкрепа за Френската социалистическа партия вследствие управлението на президента Оланд и на неговите правителства, управление, което унищожи традиционната левица във Франция. Значи техният кандидат Бенуа Амон беше пети, ако не се лъжа. Тоест от партия спечелила президентски парламентарни избори, те за малко не станаха шести. Нали, ние трябва да можем да си представим това какъв всъщност погром е. Очевидно има тежко нехаресване. Очевидно има тежко нехаресване и те по някакъв начин Макрон и хората около него мимикрираха в центризма, за да се отърват от тежкото наследство, което социалистическата партия им носи. Но виждаме знакови лица от тази партия, премиера Манюел Валс и други, заявиха подкрепа за Макрон. Така че според мен те се надяват да го използват като ракета носител и пак да се озоват в следващото управление. Аз че ви прекъсвам, поне с периферията виждам на един от крайните зад нас една картина, която е доста олицетворяваща. Едни хора с тежко въоръжени оръжия военни на фона на Айфеловата кула. До там ли ги доведе той либерален модел? Включително и той до там ги доведе, защото Франция, да припомним на зрителите, в извънредно положение, което не е отменено.
така че кадрите, които показва ваша телевизия, са си актуални. Сбъркани интеграционни модели на хората, които идват от извън Европа. Толериране на гета, на ислямизъм, разпад на традиционните християнски и национални ценности. И разбира се, това лека по лека деградира самото общество и го отслабва. Добре, ама ние веднъж и два пъти сме говорили в нашото студио включително, че тази либерална част, това либерално лице на Европа, много често тук при нас някакви хора го укоряват. Не са съгласни да виждат такава Европа и не искат ние да сме част, ние българите, като народ, като нация, като държава, не искат да сме част от такъв тип общество, от тая общност, ако тя е такава. Само че много често, показвайки това лице на Европа, това либерално лице на Европа, много често ние казваме, въобще не искаме Европа тогава. И грешка е това, защото Обединена Европа е инструмент. Разбирам тази двойственост. Това са просто две паралелни плоскости, две нива. Обществата на Европа са много болни. Много болни, защото от годините след Втората световна война държавите, националните правителства, още преди Европейския съюз да се оформи, са имплементирали една-две лъжи в самия социум. Лъжата, че държавата ще гарантира всичко на всички. Нали? Европейските общества, ужасени от случилото се през Втората световна, искат държавата да гарантира работа, държавата да гарантира права на всеки индивид, на всяка група, че илюзорно ще направи някакъв перфектен свят, социално уредените и нататък. Всъщност до какво води това? До тежки бюджетни дефицити, до социална политика, базираща се на нещо различно от изработеното. И тъй като е в повече, това са кредити, на приемане на всякакви чужди враждебни култури, изповедания, идеологии и така нататък, защото видиш ли трябва да сме много толерантни, за да не сме агресивни. И десетилетия наред това абсолютно изкуствено стечение на обстоятелството, защото това не е естествения ход на развитие на европейските общества, ги разболява. И тези общества боледуват. Обществата в Централна и Източна Европа са малко по-предпазени от тези неща. Те са по-традиционни, по-християнски, по-национални. От друга страна обаче, тези отделни национални държави, за да могат да бъдат някакъв глобален фактор, трябва да бъдат единни. Защото в лицето на Северна Америка имаме голям технологичен и икономически конкурент. В лицето на Русия имаме голямо военно-политическо предизвикателство. В Югоизточна Европа имаме една Турция, която е някакъв нелоялен член на НАТО, някакъв странен съсед. И съответно, европейските държави трябва да са единни, за да защитят груповите си интереси. Така че да, това мога да кажа на зрителите. Трябва да има обединена Европа. Свободно движение на хора, свободен пазар, обмяна в технологиите и в образованието. Но тази Европа трябва да се рехристианизира, да се ретрадиционализира. Реидеологизира. Да. Една Франция има много какво да даде, а ние виждаме френски граждани да се отказват, да се отричат от това богато наследство. Да, но това е в признак на, как да кажа, това е в отговор на голямото неудовлетворение от това, което този либерален модел последните 50 години, може би толкова. Да. И тъй като имаше голям консенсус на това нещо, за съжаление, в който и десните участваха, в този, макар да са десни, участваха в един либерален консенсус, затова се появи явлението Марин Лю Пен. И макар, че всички се обединяват срещу... И въобще всички крайно десни, къде ли не в Европа. Да. Така че и върху това трябва да се помисли. Милиони хора, значи вече не и милиони за Марин Лю Пен на втори тур гласуваха. На 10 милиона избиратели. Нали, гласът на тези хора трябва да бъде чут, за тяхното мнение трябва да се помисли и да им се предложи по-разумна алтернатива от това, което крайните националисти и евроскептици им показват. Добре, обществото, да приемем, че гласува за по-десни от нормалните десни, които сме свикнали да възприемаме за такива, като знак на, като рефлекс на това, че не са съгласни с либералната идея и този либерален консенсус, за който говорим. На много места се появява крайна десница, като Лю Пен, която казва, ние освен всичко друго и въобще да се разпада Европейски съюз и да излизаме и всеки за себе си и така нататък. При нас обаче този рефлекс не доведе до появата на такава крайна десница. При нас, или ако можем да ги наречем крайна десница, самите патриоти, те са далеч от идеите на Лю Пен. Те се оказаха много по-отговорни в крайна сметка от нея. В момента подкрепят дясноцентристко управление, което е проевропейско.
което за нас може би е голям плюс, даже не може би, със сигурност това е голям плюс. Но как това правителство, затова така сме кръстили тема, как това консервативно, защото очевидно това правителство ще бъде консервативно, ще изповядва консервативни идеи и ценности, как това правителство ще успее да сработи с все още до някъде либералната част на Европейския съюз? Платформата Европейския съюз. В крайна сметка, новото френско правителство ще трябва да си говори с българското правителство. Аз вярвам, че нашето правителство, оглавявано от опитни политици, които добре разбират първо нашия интерес и второ европейски интерес. Значи България е абсолютно лоялен партньор. България гарантира граници, спира бежански поток, стреми се към все по-плътна интеграция. Така че, разбира се, да, слава Богу, правителството ни е дясно консервативно. На Запад все още има либерален мейнстрим, но те няма с кой друг да си говорят. Това е българската власт. На базата на общи взаимен интерес, това е платформата за разговори. Добре, поне си говорим. Интересно се пак да чуем и мнението на нашите зрители. Затова ще моля колегите да изпишат телефоните на нашето студио, по които да могат да се свържат с нас, да ги изпишете. И ще очакваме първите зрители. Добре, говорим си за консервативното и либералното, обаче при нас се появява много често и обвинения към това правителство, че е прекалено крайно, че е прекалено дясно. Имаме ли основания да се притесняваме, че такова правителство и това правителство би могло да бъде прекалено крайно? Не, дори според мен е то все пак основният партньор в управлението, нали, мандатоносителя ГЕРБ, дори е дясноцентристка партия. По никой начин не говорим за крайност в дясно, дори заявено десни хора, а като мен биха желали то да е още по-дясно. Разбирам субективното мнение на противниците на управлението, но няма повод за никакви притеснения. В икономически аспект? В икономически аспект, според мен, имаме поредно редовно правителство, което ще се опитва социалната политика да е в рамките на изработеното, да поддържа сравнително ниски данъци, които да събира. И колкото и да е трудно и непопулярно това нещо, нали, на левите логиката е ясно, да, не ни достигат пари, дайте да дигнем заемите, дайте да дигнем данъците, не ни достигат пари, дайте да теглим кредити. Да, за някакви месеци или години ще повишим, примерно, някакви пенсии, ще повишим някакви разходи, след това ще колабираме. Тъй, че непопулярните мерки, които се задават от това управление, всъщност са единствените правилни. Добре, да чуем първия зрител за днес. Здравейте и добре дошъл в ефира на Имате думата. Смениха се поколенията в Стара Европа и според мен е необходимо беше това оздравяване. Просто малко да се раздвижат старите европейски държави. Те се малко беха окопали така като бъбрек в лой и просто не ги интересуваше нищо. Гледаха само в пъпа си, колко ще бъдем добре. И така, това разтръсване ще е добре малко да се осъзнаят. Защото при нас това не може. Ние сме различни. Ние не може да имаме един и същи закон и в Англия и в България. Всичко се прави спрямо манталитета на хората. И това ние не бива да се учудваме. Но има какво да научат от нас, защото ние сме с пресно съзнание какво представлява, ако не сме единни или ако сме единни в други лагери, като комунистически и така нататък. Така че това е необходимо и аз съм спокоен за бъдещето на Европа, между другото. Добре, благодаря. Има ли такова нещо? Европа през последните години самозабрави ли се? Започна ли да се чувства удобно в меките кресла, както обичат да се изразят някакви хора? И според мен не, защото и пострада от икономическата криза. Да, но това беше преди няколко години, 2007 и 2008. А ние говорим за един период от 60-70 години. Големите и развити смисъла економики. На въпроса ми е следния. Смисъла на това да се създаде една такава един общност като Европейски съюз. В годините, в която се създава, останал ли е същия? Останала ли е този стимул, от тази нужда от такава един общност? Разбираме ли го днес по същия начин? Според мен много от добрите условия, които са ни дадени в Обединена Европа, ние правим грешката да не ги осъзнаваме, да ги приеме за даденост. И всъщност много често крайните евроскептици всъщност се възползват от това, което Обединена Европа им дава и справо се възползват, те са граждани, а я критикуват за конкретни детайли. Защото, нали, каква е, къде е парадоксът? Парадоксът е, че
европейските национални държави, нито една от тях, дори могъща в икономическо отношение Германия, дори силната във военно и военно-технологично отношение ядрена сила Франция, не могат да бъдат самостоятелни играчи на международната сцена, такива каквито са били на времето. Демографията вече е различна. Имаме грамаден Китай, имаме напредваща Индия, оголемена Африка и т.н. Европейските страни трябва да са единни, за да съхранят интересите си. От друга страна, те са наследници на дългогодишни национални традиции. И къде идва парадокса? Когато Европейския съюз бъде изправен пред международно предизвикателство, той изглежда слаб. Изглежда слаб военно-политически, защото не е единен. И, например, една сила стои няколко десетки милиона души като Русия, десетки пъти по-бедна от Обединена Европа, много по-изостанала технологично, може да държи в шах един съюз, който е над половин милиард човека, който е десетки пъти по-богат, много по-високо технологичен. Проблемът е, че може би десните хора искаме да видим Европа по-единна там, където трябва. Защото бюрокрацията от Брюксел създава неприятния образ, че Европейския съюз регулира там краставиците или колко да са широки санитарните възли в заведенията. Колко яйца да има в майонезата. Колко яйца да има в майонезата и такива неща. А когато една държава членка бъде под натиск от външна сила, Европейският съюз не изглежда достатъчен гарант за нейната сигурност, за нейните интереси. Нали, когато има, например, противопоставяне Гърция-Турция, когато Русия се меси в делата на балканските страни или в Източна Европа, тогава пък се връщаме към НАТО. Нали, виждаме пък колко е ценен този съюз. Тъй, че Европейският съюз трябва да претърпи трансформация и да бъде това, което трябва да бъде. Тоест, той е призван да дава обща платформа и да компилира интересите на националните държави. Добре, да чуем още един зрител. Интересно ми какво ще каже. Той, здравейте. Здравейте. Добре. Коментарите винаги са за и против Европейски съюз и така нататък. На Европейския съюз и Европейския съюз. Той не ни пречи на нас. Ние си пречиме сами. Европейския съюз организира нещата в цяла Европа. Големите, мощните държави си гледат своите интереси. Те си гледат добре да са при тех хората, работещи, неработещи, така социалните политики и така нататък. Ние в България какви политики водиме? Какво защитаваме за хората в България? Нищо. Нищо. Ние разрушихме. Няма какво да си криеме душата, че преди 90-та било не знам какъв ужас. Ми то ужас още не мога да разпродадеме. Няма какво да си криеме. Ние бехме и технологично много добре работеха заводи, правихме износ. Има изказвания, даже ние сме дошли да го купиме, за да спрете да работите, да си продадеме нашата стока. Това е истината. А ние сега да прекъсто плюваме преди, било да трябваше да надграждаме. Имаше някаква основа. Ние разрушихме всичко. Добре, благодаря за... Икономиката разрушихме. Да, разбрахме. За отношенията. Да, разбрахме ви. Често чуваме такива изказвания все още. Макар за да. Моя радост все по-рядко, но все още чуваме такива изказвания. Но ми направи впечатление, преди да отговорим конкретно на нещата, които, да коментираме нещата, които каза човека, прави ми впечатление, че много често се случва все още, 10 години откакто сме влезли в Европейския съюз, все още когато говорим за Европейския съюз, говорим за него. Не за нас. Да. Говорим за той, Европейския съюз и ние. Да, сами се поставяме в някаква периферия. Аз, за съжаление, не мога да се съглася с мнението на господина, че сме били много технологично развити и сме имали... Как страшни електрокари сме правили. Да, които в крайна сметка Западна Германия ги купува, за да ги претопи на суровини. Истината е, че индустрията ни е била морално остаряла още когато се е създавала и сме имали някакви крадени технологии, нали, от западния лагер, които отново също са устарявали и че всъщност като соц лагера пропада, ние нямаме пазар за тези неща, никой не иска да ги купи. Това е тъжната истина, нали? Не го казвам с радост, нали, или с някакво задоволство, но за съжаление е така. А всъщност Европейския съюз ни гарантира пазар за нашите стоки безмитен, огромен, от нас зависи действително да произведем и да го пласираме на този пазар. Европейския съюз ни помага да градим инфраструктура в общините, в държавата и така нататък, много по-ефективно от колкото преди, но това мисля, че е всеизвестен факт. Добре, ще продължим само да чуем последните двама зрители за днес. Здравейте, показваме на първи от тях. Ало? Добър ден. Вие ме прекъснахте. Не.
Непрекъснато да може да обясни, уважаемия господин, и то много интелигентно ви казвам. Благодаря ви, че ги канете тези хора. Ето, погледнете последният развой на нещата. Измества малко дебата. Относно Евровизията. Ние на украинския посланник му даваме навсякъде да ходи по всички телевизии да се изказва. Как от Украина бяха бе един глас на това хубаво момче да спечелим и ние Евровизия? Всичко останало се консолидира. Видяхме колко много народ гласува, колко много хора, които от македонците, на литвийците, на Латвия, на Естония. Да. Ето това е Европейския съюз. Разбрахме ви, да. Благодаря много за това, което казахте. Сега ще го коментираме. Да чуем само последния зрител за днес. Здравейте. Здравейте. Добър ден. Ще си позволя да ви дам един съвет. Вие решихте за дълго време гласът на гражданите, защото това беше единствения канал, единственото предаване, в което можеше да се чуят гласът на гражданите. Бих ви помолил, нека по-често и както беше преди, едно предаване с гости, другото предаване беше само с зрители. Това имам за тая вечер да ви кажа и бих ви помолил още веднъж да удовлетворите искането на гражданите. Да, благодаря много. Благодаря. Се опитваме колкото си може по-често да включваме вас, защото не случайно така се казва името на предаването. Имате думата. Идеята е да чуваме и вашето мнение, точно толкова колкото и нашите гости. Сега няма да влизаме в спор за Дочен, колко точно сме пускали зрители и по-рано, но стремим се, приемам забележката, ще постараем максимално отворени да бъдем към вашите обаждания. Евровизия беше темата, да, на предния зрител. Хубавото ни момче, което не спечели, то е тъмън, хубаво като за този конкурс. Няма какво да се притесняваме за гласовете на Украина или дали сме или не сме спечелили Евровизия. За огромно съжаление, този конкурс не е това, което е бил преди години, когато примерно АБА са печелили. В момента това е най-малкото спорен конкурс, спорен от гледна точка на музикална и художествена стойност, спорен като формула на гласуване. Така че не мисля, че това е някаква национална кауза или някакъв казус за българския гражданин. И отделно, за съжаление, конкурс е превърнат в изключителна платформа на културния марксизъм, всякакви, нали, форми на приемане на уш различното, нали, в кавички и така нататък. Нали. По отношение на сексуалност, на етническа принадлежност. Да. Спомням си преди години от Австрия също едни хубави момчета спечелиха, нали, така че наистина да не берем голяма грижа за този конкурс, ми съвета. И онова нещо, което спечели преди 2 години. Да. Жената с брада. Което подчертавам, не олицетворява Европа, нали, както евроскептиците се опитват да кажат. Тук е мястото, да се върнем на този въпрос, при който се връщахме преди малко. Затова смисъла, когато е създавано нещо, отдева говорихме за Европейски съюз, че когато е създаван с една идея, пък сега малко или много се промени тази идея, също важи и за Евровизия. Когато е създадена, с една цел, като конкурс, сега малко се изроди в друга посока. Еми доста, ако си припомним какви са били, да ги наречем, бащите основатели на Обединена Европа, хора като Дегол, като Конрад Аденауер. Това са били убедени християни, силно вкоренени в семейните и национални ценности на своите страни, едновременно добри патриоти и добри европейци. Значи, за пореден път ще припомним на зрителите какво представлява Европа. Европа е един цивилизационен ареал. Значи, Рождество Христово и Възкресение Христово се празнува и в София, и в Хелзинки, и в Лисабон, и в Дъблин. Законите на всички тия страни се пишат на база на принципите на римското право. Тоест, ние имаме едни много дебели, но невидими темели, върху които един на Европа е стъпил. А оттам нататък, че примерно в Ирландия ще има едни маски по Хелоуин, а в България ще има кукери, или примерно в Испания ще се борят с бикове, това вече е красотата на разнообразие, това е истинското разнообразие. Какво се опитвам да кажа? Единното в религиозен план, в цивилизационен план е много по-мащабно и всъщност той е като стуманобетонната конструкция на една сграда.
Добре, благодаря много за интересния разговор. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Надявам се все по-често да се чуваме с вас. Богдан Стефанов, председател на Младежки консервативен клуб, който ще каним отново в нашото студио. Това беше всичко от нас за днес. Останете с централната емисия новини на канал 3. С вас ще се видим отново утре в 17.30 в ефира на Имате думата.